На терен сме. С маска сам ще я сваля. Ако мога да говоря без да съм с маска, защото пушека е много силен. Защо правя това видео? Ниц нямам друга работа, в момента чакам и вода. Правя това видео, за да могат да видят хората, българите, които се съмняват и казват, от българина нищо не става. Ние сме разединени. Ние сме заедно. Ето тук съм на терен, чакаме пожарни, АТВ-та, УТВ-та идват, носят води, защото местността е непроходима и само чрез човешки крак може да се стигне до там. Трудно проходими машини нямат никакъв шанс да влязат. Проблема на огнището е, че духа много силен вятър и постоянно се сменя посоките и направо е ад да се чуеш откъде да вземеш посока, кое да хванеш и кое да оставиш. Безмълно ще ви покажа всичко. Пожарникар доброволец би си. Носят, извикаха, че носят вода. Какво ни нападали? Направо е живия ужас. И откъде трябва да се преминава. Аз към съм малко тежък. Минавам пред минчетата като булдозер. Смейте са, не смейте. Ако чуя някой да ми обижда пожарникарите, ще си има работа с мен лична и ще му сипя в устата, като съм слал. Защото най-лесно е спим ракийката вечер, да седим у Гърция или на Черно море под чадъра и да викаме, пожарникарите, те имат един месец в годината работа. Ами майка ви, да,